Запознайте се с платформата Еленор – дигитална учебна тетрадка. Еленор покрива учебния материал с специализирани тестове. По време на решаването ученикът разполага с 3 начина за помощ и обяснение на учебния материал – жокери, спомагателни въпроси и допълнителни разяснения. Чрез тях тестовете упражняват теорията зад въпросите и помагат за запълване на пропуски в знанията. Също така те стимулират собствените разсъждения на ученика. Платформата може да се използва както на компютър, така и на телефон или таблет. Покрива материала по математика и български език и литература от 4 до 12 клас, като добавяме нови тестове всяка седмица. След избор на клас, ученикът вижда списък с всички налични тестове за него. Има тестове както по учебния материал, така и по формат на национално външно оценяване и държавен зрелостен изпит. По време на решаването учениците използват жокери и спомагателни въпроси. Жокерите насочват ученика, припомнят правило или теорема и подсещат как да се подходи. Спомагателните въпроси са аналогични на оригиналните. Ученикът решава спомагателния въпрос и веднага вижда верния му отговор, след което се връща към теста с получената информация. След като реши теста, ученикът получава оценка и се разкриват допълнителни обяснения на много от въпросите. Обясненията показват защо даден отговор е верен или защо друг е грешен. Полезни са за по-дълбоко разбиране на материала. Особено при допусната грешка, обясненията помагат за запълване на пропуски в знанията. Всички въпроси, жокери и обяснения са създадени от нашия екип от учители, без изкуствен интелект. Училищата могат да използват платформата Еленор като допълнителен ресурс и домашна работа на учениците. Разгледайте и направете демото без регистрация на elenor.bg.